Господин Байрам, предизборната кампания за вас вече приключи. Беше ли тя по-различна от останалите? По принцип не. Ние водихме позитивна кампания. Лице в лице се срещахме с нашите си съграждани. И самия резултат според мен наистина показва, че колко добре са ни приели хората, колко добре са ни посрещнали. И аз наистина искам да благодаря чрез вас на всичките си граждани на община Върбица за най-високата подкрепа на национално ниво, където те ми го дадаха. Валидните гласове, които аз ги получих като кмет на община Върбица, са до проценти 94,44% и близо към 2,5% невалидни гласове имам. Това означава, че основно 97% пълна подкрепа съм имал от нашите съграждани на община Върбица. Това означава, че наистина те са ни посрещнали с любов, с радост и ние в годините сме успели да им отвърнем тази любов на тях. И за мен беше важно наистина, че са ни оценили работа, която сме направили в годините и в последния мандат 2015-2019 година. Като казахте последен мандат, кои от обектите, които започнахте през предходния мандат, ще довършите през този? Ние и в кампанията сме ги говорили тези неща. Основно сме казвали какво предстои да откриваме, какво предстои да пуснем, какво предстои да направим. На първо място, най-вече, зад мен е общинската болница, която почти финализирахме с строежа на болницата и с самата инфраструктура покрай болницата. На първо място предстои да открием тази болница. От тук нататък ни предстоят две неща да направим. Едното нещо е да обявим една обществена поръчка за закупване на мебели, легла, шкафове и така нататък. И втората обществена поръчка да обявим за закупване на медицинска апаратура под форма на рентгени, видеозони, ехографии, каквото трябва за самата болница, за функционирането на самата болница. И да се надяваме тези неща скоро, дай Боже, нали, да няма обжалване от гледна точка на обществените поръчки, по-бързичко да се случат и да се надяваме, пак нали, се повтарям, да успеем да намерим лекарски персонал от околието на област Шумен и разбира се и от околието на цяла Североизточна България. Може и от цяла България. Кои други от мащабните проекти възнамерявате да завършите през този мандат? По време на COVID-пандемията ние общината останахме без автогара, без обществен превоз и се наложи ние като община да се ангажираме с това нещо и успяхме да създадем общинско предприятие за общинска автогара. Построихме си наша сграда, построихме си наш паркинг със секторите, купихме три чисти нови пътнически микробуси, които са по 21 местни. И всеки момент, тук даже преди малко имах разговор с Министерството на транспорта, всеки момент тук до 2 дена очакваме да ни излезе лиценза за превоз на пътници и това нещо да стане факт и тези автобуси вече да се тръгнат по линиите си. Идеята ни е сутрин, обед, вечер да имаме линии по нашите населени места към общинския център и една линия да имаме от общинския център за града Върбица всеки ден. Ще продължи ли благоустрояването на малките населени места? Определено. Ние почти на много места сме се финализирали нещата. От гледна точка на инфраструктурата, от гледна точка на асфалтираните улици, от гледна точка на построените благоустроени площади, от гледна точка на цялостните основни ремонти на училищата, на детските градини. Да, разбира се, има още какво да се чака, какво да се иска, какво да се направи. На места сме на 90% асфалтирани улици, на места сме на 95% асфалтирани улици. Да, останаха някои глухи улици в нашите населени места, където трябва първо тях да ги довършим, но от тук нататък най-вече ще се концентрираме за самото функциониране на тази болница. Най-вероятно много сериозни средства от нашата хазна, от общинската хазна, от местните генерирани приходи. Ще трябва няколко години сериозна сума да отделим за функционирането на тази болница, докато потръгне както трябва.
И разбира се, основната ни идея, това ми е фикс идея, която е била в годините, да развиваме курортния комплекс Върбица с селския туризъм, риболовния и ловния туризъм в населените места на село Сушина, на село Ловец и на село Кълме. В края на предходния мандат публично обявихте идеята си да създадете общинско ВИК. Това няма да е лесна задача. Ще изпълните ли до край това си намерение? Да, значи просто на нас не стиска да се отделим от това ВИК дружество. Въпрос на време, най-вероятно от тук нататък ще влезем в съдебни спорове и ще търся подкрепа, варианти чрез Националното сдружение на общините в Република България. Вие знаете, аз съм член на управителния съвет в Националното сдружение на общините. Да се надявам и живот и здраве в новия мандат пак да съм в този управителен съвет. Ще ми бъде удоволствие да работя с моите колеги. И ще настояваме да се смени закона за водите. Защото не е само община Върбица, много други мои колеги има, които ме питат да видим как ще се развият нещата при мене, защото има общини, където и те искат да се отделят. Не може в цяла Европа водите да се управляват от общините. Да кажем, трета страна, Турция, по същия начин, водите се управляват от общините, пък в нашата държава, държавата да управлява водите. Аз не съм напротив, нали, държавата да се управлява водите. Разбира се, водата е подземно богатство от гледна точка на Комисията за енергийно водно регулиране, но нека да дадат възможност на общините, ние общините да си направим бизнес плановете и ние да казваме, на нас този бизнес план ни устройва. Ние можем с такава цена на водата, на кубик вода, да се справяме, да си поддържаме нашите водопроводи и да може да подаваме качествено водоподава на нашето население. В годините какво се получава в нашата община? Навсякъде по техните аварии сме ние. Ние си принудихме като община да закупим 2 чисто нови багера. Защо? Защото нашите багери основно работят за ВИК дружеството. По същия начин, от гледна точка на смяната на водопроводите, от гледна точка на рехабилитацията на водопроводите, ние ги правим, ги подаряваме на ВИК дружеството. А те какво правят? Гледат тавана, пишат някакъв бизнес план, най-вече за община Върбица, където ние ползваме гравитачни планински изворни води и казват цената на водата няма да е 2,62, а тя ще е 5,14. Ние на това не сме съгласни, не случайно ние имаме 5200 подписа. Събрани от наши абонати на територията на община Върбица. Тази подписка са подкрепили всички хора, които не е от значение какви политически пристрастия и убеждения имаха. Всеки е съпричастен на тази подписка и затова няма как да ги оставим така нещата. Ще се съдим и ще настояваме да се промени закона за водите. Един кмет, колкото и да е амбициозен, не може без добър екип и без подкрепата на Общинския съвет в навечерието на полагане на кметска клетва. Какво ще им пожелаете? Наистина в годините успяхме да създадем много добър екип. Екип, който наистина е работещ екип. Аз се радвам, че имам такъв вид кадри покрай мене и съм благодарен на екипа си. И искам да пожелая това, което пожелах във всички други мандати, наистина да работим със същото темпо. Защото ние желанието, хъса, волята, зарята го имаме. Особено аз, определено особено аз го имам. И смятам, че наистина със същото темпо ще продължим да градим това, което сме решили да го направим.